Това видео е за хората, които проявяват интерес към темата регресии, познание на душата и духовния свят, или си изкушени от литературата, която произхожда от орденът на Златната зора, а обществото или философският орден на Златната зора вече има доста издадени книги, повлияни от тях и в България. Това е едно, да не се бърка с гръцкото общество, едно философско общество, езотерично от Западна Европа. Най-много книги са издадени в САЩ, но има и в България доста. За любопитните на тема регресия, сега ще ви обясня една техника, тъй като е много лесно да си дадеш парите за фантазни регресии или сама да стигнеш до някакви занимания, които обаче са в областта на фантазиите, но не е толкова лесно, да не кажа, че е доста трудно да имаш истински спомен, истинска регресия, истински спомен за минал живот, минало прераждане, друго човешко тяло, което си използвала или използвал. Как да имаме истински спомен за минало прераждане и минал живот? Истински спомен. Джамиите са едни много интересни архитектурни дейности, които човечеството извършва от не една и две години, нито пък от 10-15, нито пък от 100-200. И вероятността в някое друго твое човешко прераждане, ако приемем, че съществуват прераждания на душата, вероятността да сме виждали джамия и да сме посещавали джамия в друго човешко тяло е доста голяма. И джамиите даже, понеже не всеки е бил джамия, са много подходящи като котва, да речеме, като трамплин за търсене на истински спомен. И ето ви сега една техника. Това е джамия, която в момента обаче не се използва за джамия действаща. Разгледайте или помислете за някаква джамия. Помислете си какво има вътре в джамията. Има ли икони, има ли изображения, рисунки на Бог, ангели, светци, има ли някакви други предмети. Затворете очи и се опитайте да се замислите или дори си представете, че вървите по една пътека или по някакъв път и стигате до джамия. Влизате вътре в джамията, сядате и разглеждате. Замислете се как влизате в джамията и се запитайте какво има вътре. Огледайте се в джамията, вътре в джамията. И се опитайте да видите, да ви хрумне какъв е цвета на стената вътре в джамията.
Има ли някакви неща и предмети и къде? Замислете си, отговорете, има ли рисунки, икони, изображения на Бог или някаква книга? Има ли други хора, как са облечени тези хора? Какво правят? Вие какво правите вътре в джамията? Опитайте се да си фантазирате някаква сцена в тази джамия. Говорите ли с някого, виждате ли с някого? Запитайте се защо отивате в тази джамия. Защо влизате вътре? За какво мислите? Какво ви е накарало да влезете? И ако вие сте имали минали животи, ако въобще има минали животи, ако вие сте имали човешки и друг минал живот, защото на теория този може да ви е първия. Ако има, то и ако вие сте имали и сте посещавали джамия, защо, какво сте правили вътре, какво има в джамията? Затворете очи, представете си това реално и изфантазирайте сцена. Правете това упражнение всяка седмица по 2 пъти, понякога в полусънно състояние сутрин, понякога следобедна дрямка, понякога вечер преди да заспите. 2 пъти седмично, 6 месеца. Започнете от сега. Представете си, сфантазирайте го. Отивате към джамията, виждате какво има вътре, защо сте там, мислете, разиграйте сцената, какво мислите, какво ви е накарало да присъствате в тази джамия и си оставете въображението да ви се развихри, без да мислите дали е истина или не. После ще го мисли за това. Отделете достатъчно време, колкото ви идва и гледайте да не ви безпокои никой, изключете звука на телефона, известията. Правете това сериозно, 2 пъти седмично, 6 месеца. И вероятността да имате истински спомен или някакво интересно преживяване е значителна. Започнете от сега. Мъж или жена? Погледнете си ръцете, тялото. Мъж или жена? На каква възраст е това тяло в момента? Как се казва? Родителите как се казват? Братя, сестри? Какви са имената? А държавата или краля, царя, населеното място, колко хора има ли война, какво се яде, в какво живее този човек и другите, как се обличат, какви са дрехите и каква е историята. Ако не можете да си я спомните, си я изфантазирайте и измислете като упражнение. А след това запишете на хартия или на смартфон какво си мислихте и какво беше. И всеки път си записвайте. Направете го сега отново.
Всичко е наред и със всеки изминал ден всичко ще става все по-добре и по-добре за вас и околните, за нас и околните. Всичко е наред и нещата се подобряват със всеки изминал ден. След планината следва низина, след низината планина. Понякога нещата се променят бързо и всичко се оправя. Всичко ще бъде наред.